Историята на автобуси 30 и 31. Линия 30. Всичко започва на 5 юни 1964 с маршрут от Слабаков завод до площад Възраждане и второ направление площад Възраждане завод Нестле. И така през 1968 линията, защото е с две направления, се разделя на номера 81-82. По-късно през 1968 линията е с маршрут от квартал Връбница до село Балша. През 1983 се удължава до края на село Балша. На 21 април 2003 линията е с маршрут от автостанция Обеля до село Балша. А на 27 декември 2010 линията е с маршрут от края на квартал Обеля до село Балша. И така е до днес. Линия 31. Линията е открита през лятото на 1964 с маршрут булевард Сливница – Какачов завод. А само година по-късно удължена до СТЗ. А през 1968 е с маршрут от автостанция Връбница до село Голяновци. 21 април 2003. Тогава линията е разделена на цели 3 направления. Основното направление от квартал Връбница до село Голяновци. Второ направление от автостанция Връбница до летище Доброславци. И трето направление от автостанция Връбница до село Голяновци. А през 2012 две от тези направления са закрити, поради втория метро от диаметър. И така днес линията е от квартал Беля до село Голяновци.